Ако искате един мъж да бъде обсебен от идеята за вас и по най-лесния начин да го манипулирате и да влезете под кожата му, то вие трябва да бъдете непостоянни, защото мъжете умират за това. Те наистина търсят това и им харесва. Доколкото ние жените, ние се чувстваме спокойни, когато има постоянство. Това нас ни кара да се успокояваме. Ако искате да спечелите сърцето на един мъж и да бъде обсебен от идеята за вас, то вие трябва да бъдете непостоянни. Защото на мъжете им харесва тази игра. Да, правилно ме чухте. Жените обичаме постоянството. Това ни кара да се чувстваме сигурни, да се чувстваме добре. Но за мъжете това не важи. Мъжете действат по противоположния начин. Те имат нужда от топло и студено, имат нужда от непостоянство, имат нужда от хаос. Мъжете харесват непредсказуеми и непостоянни жени. Когато го объркате, когато го накарате да се чувства така сякаш не знае какво да очаква от вас, тогава всъщност той ще започне да ви гони и да ви харесва много повече, отколкото предполагате. Мъжете натурално в природата им е заложено да разрешават проблеми. И когато ги накарате да се чувстват объркани, те ще искат да разрешат този проблем, да разберат какво става, да разберат защо се случва по този начин и естествено ще започнат да ви харесват повече и ще се обсебят от идеята за вас. Много по-бързо ще се влюбят, отколкото предполагате. Когато в поведението ви има някаква мистерия, това ги ентусиазира. Така че бъдете мъдри, дръжте се по този начин, топло и студено. Бъдете мистериозни, не дейте да бъдете винаги на разположение. Бъдете момичето мечта. Не дейте непрекъснато да пишете, да се обаждате, да се интересувате от него. Дайте пространство, занимавайте се с вашите неща и ще видите как нещата много бързо ще се обърнат във ваша полза. Не дейте да поемате инициативата, понякога отказвайте срещи, понякога решете в последния момент да промените мнението си и ще видите, че ще има резултат. Сега много хора ще кажат: "Уау, ти учиш хората на манипулации." Да, но мъжете също го правят. Те също играят игрички, когато влизат в отношения. Искам да подчертая, че тези съвети биха работили на 100% при незрелите мъже, при травмираните мъже, при тези, които не са на 100% в мъжката си енергия, тези, които са отгледани от майки, които не са им давали достатъчно внимание, общо взето хора с много травми. И като си има предвид, че един голям процент от населението са именно такива хора, тези съвети ще проработят. Но бъдете внимателни, действайте мъдро и не дейте да наранявате хора, които не го заслужават. Благодаря ви.